Германия. Вече 45 години Интерсайенс създава нови решения на микробиолозите, които са основани през 1979 година. Всичко е френско, френски дизайнери, френско производство, като то гарантира бърз и безопасен анализ на храни, фармацевтици, козметика и помага при природни или изследвания на околната среда или медицински изследвания, като вече имат апарати в 130 държави по целия свят. Аз ще започна като ви обясня началото на един workflow, т.е. правоподготовката до наливането на хранителната среда, и след това с Яна ще си разделим и втората част, която включва по-скоро плетирането или инокулирането на петритата, броенето на колониите, баркодирането и следенето на пробите в процеса. Тук в тази част ще ви говоря за събиране на проби, решенията на Интерсайенс като клипове за пробовземане, които са стерилни. След това ще си говорим за разтваряне на въпросната проба и хомогенизация. Ще обърнем малко внимание на специални дизайни от турбичките, от които може да си взимате проби стерилни с пипета, и след това сега ще ви обясня малко и за разливането на хранителната среда в петрита и други съдове. Като започваме, турбичките са изключително здрави, които и са много гъвкави, резистентни на машинни натоварвания, тъй като после ще видим, че се използва за хомогенизация. Имат специална технология, която е многослойна, и това всъщност ги прави водоустойчиви, устойчиви на натиск и също на доста големи температури, които ще видим в следващия слайд. Могат да се използват всякакъв вид хомогенизатор в индустриални условия. Тук може да видим малко повече информация за тях. Те имат размери от 80 мл до 3,5 литра, като имат турбички, които съдържат филтри за по-лесно пречистване на пробите, които могат да бъдат с порезност от 20 до 250 микрона. Това, което казва за за издържливостта на температури, всъщност има връзка, защото в тези пликове може да се инкубират реално пробите и могат да се запълнят с среда или да бъдат разделени с някаква ресурсна среда за набогатяване, за да може след това по-лесно да си посеем директно пробата. Техният температурен максимум стига 80 градуса за 4 часа, другия рейндж или обхват е от минус 20 градуса по Целсий до 45 за 48 часа. Те са в някои от тях или в повечето всъщност има и интегрирана лепенка, която да може да створи турбата по такъв начин, че да не позволява разливане на течности. Те са специално разработени за храни и фуражни анализи и също така са стерилизирани с гама радиация, като имат сертификат за валидност от 5 години и като другите продукти на Интерсайенс са произведени във Франция. Тук имам едно клипче, което искам да ви пусна относно свидния на турбичките. Ето тук е показан стикер, който закрива дупчицата за пипетиране, за да може да не влизат микроорганизми. После ще видим разликата между турбичка с филтър и без, като говорих за проба вече. Ето това са ролките, които позволяват затваряне на турбичката. Това е поставка, която може да се поръча допълнително за улесняване на процеса, която може да се вкара цялата в инкубатора, за да се инкубират всички проби. Тук е показан процес на разреждане на пробата, хомогенизацията, за което ще говорим след това, и съответно затваряне и пипетиране. Тази поставка е доста направена за удобство на работа, както видяхте, те се готовиха без проблем. И оттам нататък последва допълнително разреждане на пробата при необходимост, но могат да се посеят и от този момент нататък. Ето на тази схема е показан как изглежда самия филтър и турбичката. Примерно даден с един протокол преди и след филтъра,
И съответно на петрите след това, когато броим колоните по-късно нашите автоматични броячи, ще видите, че много по-лесно става, когато няма никакви остатъци от твърдото вещество, а вече имаме само колони, които са били филтрувани предварително. Следващата стъпка, след като сме си събрали пробата в стерилната турбичка, е да я разредим по един или друг начин. Както споменах, вече може да се разреди с хранителна среда, така че да е по-лесно за инокулиране и растеж на микроорганизмите. Но този уред е DialFlow, като има няколко варианта от него, които ще видим в едно клипче след малко, но той е съвместим с ISO стандартите 7218 и ISO 6887. Могат да се използват до 6 разтворителя с него, като има и възможност за неща, които са на прах или твърди вещества като цяло, като бебешка формула или някои видове фуражи. Или по-скоро съставки на фуражи. Точността на уреда при разреждането е над 99%, като това пести много време, тъй като за 8 секунди може да запълни 225 мл в турбичката. Реално целият уред е една везна също, който изчислява размера на, т.е. тежестта на пробата. След това си избираме разреждането, което искаме да направим. И то се изчислява и количеството от разредител, което трябва да налие в турбичката. Всичко е направено много удобно за потребителя, като има ратички, които държат турбичката отворена. Целият размер на самото устройство е около 30 см, което в сравнение с други такива е с 10 см по-малко, което го прави удобно за слагане в ламинарни боксове при необходимост. И също така резултатите са гарантирани не са всеки път едни и същи, което елиминира човешка грешка. Ще видите малко по-късно в клипчето, че има опция и за валидиране на калибрацията на самата скала. Също така, тук са показани светлини сигнали, които общо взето ни алармират за състоянието на пробата в момента. Виждаме, че зеленото е с точност над 98%, оранжевото е над 95%, червеното е с точност по-малко 95% и синьото сигнализира, че скалата в момента се стабилизира. Има три различни модела, като те могат да взимат проби с различен модел. Те са от 1 през 3 до 5 кг общо. Разбира се, различните модели имат и някои допълнителни функционалности, като предпазители за самите роботизирани ръце, които вкарват течността. Някои имат повече от две кранчета, така да го наречем, но всичко е показано. Тук е показан и ръчният метод, тъй като могат да станат грешки, не винаги е напълно точен и нямаме метод за стандартизация, тъй като всеки оператор има различен подход към метода. И ето тук виждате, че има разливане по самата везна, което не е желателно, докато при DialFlow има всъщност drip tray или долния съд, който може да хване вода, ако тя по някакъв начин излезе от трубичката, за да не навреди на самия апарат. Тук е показана и разликата в размерите. Така се избираме и разрежданията. Интерфейсът е много лесен и за използване от потребителите. Сигналите, че точността е над 98%, а това е и предпазител за роботизираната ръка против изцапване.
мисля, че ще покажа, че има и джамбо пакети за по-големи проби, които искаме да разредим, които са съвместими с някои други теории, така че лимитът за пробата не е толкова малък. Също така цялата система, както и всички други системи на InterScience, са напълно проследими в процеса, тъй като те са свързани и чрез баркодиране на пробите, като гледаме от DataLink Pro и всичките четци, след това инкубатори и броячи на колони могат да се възползват от това и да интегрират информацията в системата. Ще прекъсна видеото, тъй като е малко дълго, и ще продължим нататък. И ще дам думата на Сиана да ви въведе в следващата стъпка, която е хомогенизация на по-големи проби. Заповядайте. Следващата ни стъпка е съответно хомогенизиране на пробите, но преди да ви представя нашето решение, би било интересно, ако може да споделите какви методи ползвате вие в вашата работа. И да обсъдим. Това са блендери, които ще ви покажем, които нямат директен контакт с пробата. Реално се извършва през самата турбичка, тези турбички, които Мони ви показа. Дали използвате нещо подобно или нещо по-различно? Да, използваме стомахер, използваме и тези плекове с филтър от 400 мл филтър, защото работим само с малки проби, да хомогенизираме. Ясно. Да, тук ще ви представим подобен модел, съответно с работа с такива турбички, като има 3 продуктови серии, които са съответно за различни обеми. Ако искаме да използваме с по-малък обем, съответно можем да използваме серията Minimix, която е с обем на пробата до 100 мл. За вашите нужди, както споменахте, най-удобно е до 400 мл, което е BagMixer серията, в която ще ви представя най-оптимизиран модел с най-много предимства, които ще ви обясня. И Jumbo Mix, съответно вече ако искаме много по-големи обеми на пробата, това е до 3500 мл. Като за да ви покажа процеса на работа, тук ще видим едно клипче, в което съответно ще се хомогенизира една пържола, като начинът на работа ще е много бърз и това ще се извърши за около 1 минута. И ще видим и всъщност какви са устройствата, чрез които това се извършва. Имаме 2 бутона на системата, които се редуват да натискат самата проба и по този начин да я хомогенизират. Като всъщност всички уреди от тази серия, всички блендери са съвместими както за меки, така и за твърди проби. Като можем да настроим съответно дали имаме мека или твърда проба и начинът на работа се променя. При мека проба имаме по-голяма амплитуда и по-малка скорост на буталата, докато при твърда проба имаме по-малка амплитуда и съответно по-голяма скорост. Като можем да зададем и различни параметри и всъщност накрая пробата не е изцяло хомогенизирана. Като тук естествено основното предимство е, че, както казах, няма директен контакт с пробата, така че значително се намалява рискът от крос-контаминация. Тук вече ще ви представя най-оптимизираният модел с много предимства. Той именно с обем до 400 мл, като притежава следните устройства. Както казах, можем да си настроим дали имаме съответно мека или твърда проба, или вискозни проби. Имаме познатия светлинен сигнал, който ни известява дали какво е състоянието на работа в момента. Дали е в процес на работа, дали има някаква грешка и дали е готов самият процес. Също така, самите турбички са изключително здрави. Уредът е приспособен да работи с тях, но все пак, ако възникне някаква грешка, ако турбичката се скъса, има патентован сензор, liquid сензор, който веднага ни известява, че е настъпила такава грешка, че течността излиза извън турбичката, при което устройството веднага ще спре работа и ще ни извести. При което следващата стъпка много лесно можем да почистим, тъй като самите части на системата много лесно се разглавят и се почистват и те са изработени от стомана.
Също така предимство пред останалите модели е всъщност опцията за напълно отваряне на вратичката до 90 градуса, тъй като на предишните модели всъщност е под по-малък ъгъл. Като следващата ни стъпка е и да си разпределим средата в съответните контейнери, които ще ползваме, например петрита, епроветки, може да използваме бутилки за разтворители и така нататък. Като тук решението ни е FlexiPump, което е гравиметрична перисталтична помпа, като има различни модели, могат да са с една или две глави, като естествено моделът с две глави е по-силен, има по-голям дебит, като се позволява разливането на различни обеми от 50 микролитра до цели 99 литра, като е приспособен за употреба с най-различни съдове, както казах, епроветки, петрита, цели бутилки, могат да се използват и познатите пликове на Интерсайенс. И има 3 режима на работа: продължителен, за една доза или за много дози. Като тук вече, след като сме си изготвили самите проби, можем да продължим с следващия етап на работата, което е да си изготвим разреждания, което, както е познато, може да направим ръчно, но тук вече имаме изцяло автоматизиран метод, който значително намалява времето за работа и усилията, и ще ви го представим под формата на Easy Spiral Dilute, който имаме днес и може да пробвате лично. Като същия инструмент всъщност ни осигурява автоматичното посяване на петрицата, като има няколко режима на работа, за които ще ви разкажа и ще ги видим на лице. Имаме система за идентификация, която е автоматична, тъй като доста пъти вече споменахме идентификация, това също ще го обсъдим. И вече имаме и отчитане на самите резултати чрез различните сканове, които ще ви представим. Plate Count системата е системата на Интерсайенс за изцяло автоматично посяване и отчитане на резултатите, което, разбира се, ни осигурява много голяма точност и повторяемост спрямо ръчните методи, които обикновено се ползват. И тук да ви разкажа за Easy Spiral. Това е серията за продукти за автоматично посяване на петрита, като има 3 модела. Като първият е Easy Spiral, който е най-базовият модел. Той посява в 2 режима, във вид на спирала, т.е. експоненциално посяване на петрито, и в формата на кръг на 3 окръжности, когато се използва 90 мм петри. Ако се използва 150 мм, вече има 6 зони, които могат да се посеят, 6 различни разреждания. При следващият модел Easy Spiral Pro, той е същият модел, но вече се добави опцията за константно посяване на повърхността на агара, като тук съответно се използва една концентрация върху цялата повърхност на петрито. И вече при Easy Spiral Dilute, с който можете да се запознаете днес на живо, и ще ви покажем, той има и четвърта опция, която е за дълбочинно посяване. Тоест ни посява пробата на дъното на празното петри и отгоре вече си изливаме агара. Като тук можем да видим и резултатите след инкубация и по какъв начин изглежда разпределението на колоните. При константното си имаме една концентрация, като при Easy Spiral Dilute тук можем да зададем и съответно различни обеми на колона. Можем да зададем ръчно 50, 100 микролитра или 200 микролитра. Има опция USB Programmable, което когато свържем към компютър и с софтуера можем да управляваме, да зададем обеми от 10 до 1000 микролитра. След това има експоненциалния режим, който е във формата на спирала. Т.е. всъщност е съвместим с ISO 7218 системата и ще ви покажа специфичен начин за броене и изчисляване на клонформиращите единици там. Също така под формата на окръжности. Тук имаме 3 концентрации, които могат да се посеят в едно 90 мм петри и 6, които могат да се посеят в 150 мм и дълбочинното посяване съответно. Като единствената разлика е, че при посяването с кръговия режим, тук не можем да задаваме ръчно какви обеми да бъдат, ами системата автоматично си посява във всяка окръжност по специфичен обем. Тоест имаме 10 микролитра в най-вътрешния кръг, 16 във втория и 25 в третия. Като много голямо предимство на системите е, че всъщност спестяват изключително много консумативи. Ако искаме да си направим падащи разреждания и да посеем ръчно, съответно ще използваме няколко епроветки, ще използваме няколко петрита, докато тук
посяването в експоненциален режим, ние получаваме множество разреждания в рамките само на едно петри. Така че си спестяваме всички излишни консумативи, спестяваме си много време работа, епроветки, накрайници за пипети, петрита, така че е доста лесна система. И тук вече мога да ви разкажа малко повече и за начинът на броене, но след това на демонстрацията ще го видим вече съвсем в подробности. По-конкретно за експоненциалният режим на броене, тук си имаме една приставка, която е разделена на сектори за петрито. Като после ще си преброим реално колони. Когато си инокулираме петрито и вече имаме готови видни колонии, трябва да си поставяме петрито в тази поставка и съответно секторите се виждат през петрито. След това си избираме или тези два сектора, трябва да са също положени, или тези два и почваме да броим от външната страна навътре, като трябва да стигнем да изброим до 20 колони и съответния сектор, в който сме стигнали, в който има 20 колони, си го изброяваме целия. След това събираме броят от двата сектора, разделяме на разреждането на изходната суспензия и на обема, който сме инокулирали в тези сектори. И се умножаваме по 1000, за да получим колонообразуващите единици на милилитър. Ще го разгледаме по-подробно. Като мога да ви пусна да разгледате, ако желаете. И също тук може да видите, това е петри, което е посято по спиралният режим, а това е константен режим. С една концентрация на цялата повърхност. Като всъщност на тези петрита може да забележите и етикета, който е отстрани, което ще е следващият ми въпрос, по какъв начин идентифицирате пробите и петрицата, които посявате. Тъй като ще ви предложа нещо в тази сфера, но пак ми е интересно да чуя. Примерно да ги написвате, слагате си някакви етикети или някакъв друг начин. Написваме ги с маркер. И си използваме такива етикетчета през системата си ги разпечатваме. Какъв е формат на етикетчета? QR кодове са като размер ли? Да, подобен на този или по-голям. Къде се слага? 29 по 15. 29 на 15. Как да ми кажете? Ами, по-квадратен е. В смисъл. Тези са 5 на 50. 5, да. Да. И ние ги лепим отгоре, мисля, на капаците. Отгоре на капаците. Но капаците като са над, не е ли проблем? Някой път не се ли объркват самите петрита? Имало ли такива случаи при вас? Ами, не, ние лично си ги броим затворени петритата. Но добре. Днес ще ви също ще да дам някакви други примери, но все пак всеки работи по различен начин, така аз просто ще ви представя нашия принтер за баркодове, който е доста повече от това. Но това е DataLink Pro, който сам по себе си наистина той просто принтира едни етикетчета, но интересното при него е софтуера, който работи перфектно с Easy Spiral Digit. Тоест, един софтуер работи за две устройства, като когато те са заедно свързани към един лаптоп, ние от софтуера чрез опцията, не знам в момента къде се вижда, пише Easy Spiral Management. През тази опция ние можем да сложим този USB програмиран лимит или по-скоро количество като микролитри, което да посее самото устройство. И след това се създаваме параметрите в секцията за Label Printing на DataLink. И в момента, в който Easy Spiral спре да посява, ние сме взели първите 4 параметра от типа на номер на проба, върху какво сеем, какво всъщност сеем и кой е оператора, който го сее. В момента, в който Easy Spiral спре да посява, то допълва останалата информация на самото петри, като обеми, какъв е типа на посяване и етикети се принтира автоматично, след което само с едно движение на ръката се залепя така от страни на петрито, което дори ако се налага по някаква причина да свалим капака или да правим нещо друго с пробата, то остава на петрито и няма никаква опция това да се обърка. Много от устройства на InterScience могат да бъдат закупени с баркод допълнително, така като например Scan 4000 или Scan 50 Pro, които имаме тук, включително и Scan Station, който виждате на плаката. И по този начин се сканира баркода на самото петри, като имаме 3 опции за баркод. Такъв, който е с повече вертикални линии, един, който е, т.е. мисля 128, другия е с баркод 39 и имаме такъв, който е като QR код, който реално може да събере малко повече информация в себе си и да бъде напълно анализиран от Scan Station, да бъде преведен в вид, който да е напълно проследим и в случай на одит да имаме цялата информация, която ни е нужна на един софтуер.
Това е предимството на DataLink Pro. И сега нататък, може би поинтера, продължаваме нататък с всъщност системите ни за броене. Вече когато сме си посяли петрито, трябва да следва инкубация и следва на самия процес, като аз малко ще прескоча, тъй като накрая ще ви говоря и за инкубация. Но в момента ще обсъдим опциите за броене на колоните на InterScience, като те имат ръчни и автоматични. От ръчните опции в момента имаме Scan 50 Pro, който е най-високо ниво ръчен броеч на колони, който после ще се радвам да я изпробваме, много е забавно. И ние много харесваме да си цъкаме с химикалчето по него, тъй като издава звуци всеки път, когато кликнем върху колония, отчита на екранче на самия апарат и с едно много лесно кликане на бутон може да прехвърлим цялата информация в Excel таблица, където да ни пази бройката. След това имаме автоматичните броячи на колони, от които ние имаме най-доброто от най-доброто, Scan 4000, който също ще демонстрираме, но аз имам няколко слайда за него и накрая ще си поговорим и за Scan Station, който вижда на плаката. Като това на плаката е най-малката една опция, която съдържа или събира 100 петри и това е неговия реален размер. Така че това наистина е една много голяма и красива машина. Scan 4000, ето тук зад мен, да не го скривам. И сега ще го скрипна това, тъй като после ще ви ги покажа да наява тези неща. Но тук имаме някои сравнения с другите версии на скановете от InterScience, които се вижда, че това наистина е най-добрия и апгрейден вариант до момента. Ето тук се вижда и асортимента на петри, с които може да работи всеки един от тях, като Scan 4000 може да работи от контактни петри до най-големите 150 мм петри и също 120 мм квадратни петри при необходимост. Scan 500 и Scan 1200 също могат да следят за антибиотична резистентност, но Scan 4000 може да го прави отново и на квадратни петри в допълнение, като в самия софтуер към тези урити са прикачени и няколко вида хранителни среди, които при избор на някой от тях Scan нагласява светлината така, че колоните да бъдат най-добре видими за потребителя и съответно за софтуера, за може да ги избори без грешка, като минималният размер на колоните, които той чете, е 0,05 мм. За качеството, естествено, като всички други автоматизирани системи, които днес видяхме, това елиминира човешката грешка в доста голяма степен всъщност. Нямаме риск от контаминация, тъй като единственият досег на човек с самото петрие, като го постави отдолу в пространството върху самия сканер на Scan 4000. Тъй като нямаме някакъв особен консуматив, също редуцира и цените на микробиологичните тестове и със сигурност подобрява времето, тъй като да проброиш 260 калории на ръка или да проброиш с Scan 4000 отнема значително по-малко време. Някои от другите предимства на самия уред са това, че, както вече казах, има няколко качени хранителни среди, които помагат за оптично помагат да се четат по-лесно колониите, като постоянно се правят и нови добавки към самата система. Начинът, по който е научен да чете колонии, като е бил захранван така с снимки на различни видове колонии, различни видове хранителни среди, които се срещат, и това продължава да бъде фактор. Тъй като говорим за антибиограми, за сравнение, то отчита диаметъра на ореола, така да кажем, около дисковете, които са заредени с антибиотик, като не е нужно да са хартиени дискове, могат да бъдат ямки или някакъв друг метод за вкарване на антибиотик върху колонията. И има няколко предкачени стандарта, като един от тях е ELCAST, има специални стандарти за ветеринари и после ще видим и останалите, които са качени. Самият оператор, независимо от хранителната среда, също може да нагласи светлината, така че да вижда най-добре колониите, като има много добър зум. Светлините източници са три вида, като имаме отдолу, отгоре и по средата и са много лесно манипулируеми от оператора. След това имаме и възможност да запазим доста добро качество снимка на самото петри преди броенето и след броенето под формата на много приятно изглеждащ PDF формат. Говорихме вече за Inhibition Zone, способността на четене на зони за инхибиране, но аз искам да спомена, че в случай, че на петрито има някакви остатъци от нещо друго, което не са колони, или пък има някаква зона, примерно около ръба на петрито, където има
някакъв дефект на агара или пък хваща само самия ръб, тъй като е автоматично. Имаме опцията да си редуцираме зоната на четене, може да направим и зони на изключване, където да заоградим част от петрито, което да не бъде прочетено. В нашия случай ще видите, ние имаме текст на дъното на петритата и ще го демонстрираме след малко в демосесията. Също за по-бърза работа тези параметри не е нужно да бъдат въведени всеки път. Когато веднъж човек си въведе параметрите, които иска да използва за определена среда и бактерия, си ги запазва и си ги импортира като протоколи, когато иска да работи с по-голям обем проби. И проследимост, както вече казах, има опция за баркод и всичко се запазва под формата на протоколи в софтуера, които могат да бъдат изтеглени и предадени на аудитори при необходимост. Ето тук са някои от презаписаните параметри за петрита. Както се вижда, ние ще използваме plate count agar параметъра. Долу има някои от стандартите, към които се придържат апаратите на InterScience и Scan 4000 специфично. И отново този LCAS стандарт. Тук може да видим различните видове файлове, които може да се запазим, т.е. имаме PDF, имаме JPG, имаме Excel-ски таблици и така нататък. Може да си прендираме репорта, може да има няколко потребителя, тъй като всички софтуери с опцията да се създаде админ, съответно потребителят да има проследимост на човешката работа в процеса. И тук са дадени примери за това, че от другите апарати на InterScience баркодите могат да се използват между всички тях, за да има пълна проследимост на процеса. За тук малко за защо следението на количеството на колони и зоните на инхибиране е важно за отделните, да кажем, индустрии. В изследванията в ветеринарната индустрия е много полезно да се използва тази технология за следението на антибиотична резистентност. Както знаем, няма как в оранжа да няма антибиотици, за да може да имаме и здрави животни, които следва да се използват за хранителни цели. Аз имах едно посещение като студент в Биовет, където малко повече ми обясниха така за техния процес и как се случват нещата, така че това със сигурност би било полезно. И ето ги другите стандарти, които са CAS-FM, LCAS и CLSI. След това следението на природа, тъй като антибиотиците много често, след като бъдат погълнати от нас или от животни, или пък изхвърлени от хора поради изтичане на срок и така нататък, остават в природата. Така че това би било полезно за следение на наличието на бактерии и антимикробната резистентност в проби от почва. За да се, примерно, ако живеят животни на някаква ферма и има някакъв проблем с тях, може да се разследва и почвата с допълнителна информация и последващо лечение, съответно, или пък взимане на мерки. След това, за публичния сектор, също може да се използва и за следение на качеството на проби от питейна вода, които могат да бъдат многобройни. И следователно колоните се виждат малко по-трудно, но с настройките на Scan 4000 колоните могат да се... Така може да направим светлината, че да ги виждаме възможно най-добре. И с зума, който имат, просто няма как да се пропусне. И вече с фармацевтични компании или козметични, това предоставя едно доста лесно и бързо броене на колоните, за да преценим в каква концентрация с микроорганизмите в пробите, които сме си взели, за да преценим дали надвишава някакъв стандарт, дали трябва да се спре продукцията и така нататък. Но повече за това ще разкажа с Scan Station. Ето тук има един пример за фармацевтичната индустрия, може би и за публичния сектор, но това е едно контактно петри, което е взено, се използва за проби от повърхности, а до него е един филтър от водни системи, каквито имаме и тук, между другото, на Рокер. Та при интерес може да разгледаме и тях малко по-късно. Но това е един пример нагледно как самия брояч засича колониите, като има няколко метода за избиране и ограждане на самите колони. Но пак ще видим малко по-късно. Това пък са снимки на определене на антибиограми. Както казах, той ще е самия параметър и следователно след това има три цвята, които са червено, жълто и зелено, за да определи според диаметъра на самия кръг дали бактериите, които са посяти, са резистентни, дали са някъде по средата и са на път да станат резистентни или пък са напълно податливи на този антибиотик. Да обобщим просто, самите процеси на броене автоматично отново дават една повторяемост на процеса, т.е. избягваме човешка грешка, нямаме различни методи, всичко е стандартизирано.
можем да броим много колони за много по-малко време, което ни дава по-голям обем от проби, които сме обработили. Следението на работата го обяснихме, как всичко се запазва в софтуери, може да се принтира, да се запази в някакви други датабази и естествено скорост на процеса. Сега за нашия финален обект на тази презентация, ScanStation. За него ще си поговорим, тъй като е едно цялостно решение за инкубиране, следене на растежа на пробите в реално време, което значително след това ще намали и времето за, примерно, пускане на продукт на пазара, пускане на някоя партида в действие и следене за качеството на самата продукция. Ето тук ясно дадена една снимка от вътрешната страна на ScanStation. Споменах ви, че има три варианта, като единия събира 100 петри, следващия събира 200 и последния най-големия събира до 300. Имаме роботизирана ръка, която хваща петрито. Още в началото, когато заредим петрито в ScanStation, роботизираната ръка го хваща и го подлага на една камера, така да кажем, която го заснема в самото начало, за да може да елиминира всякакви остатъци или примерно печати върху петрито, както и линии. Така че в последствие, когато почнат да растат колоните, това да не бъде зачетено като колони, тъй като това е и брояч, освен инкубатор. Тук имаме едно видео, което ще е доста полезно също. Много лесно се зареждат самите петри в картриджа на ScanStation. Ето е ръчката как си ги привежда до камерата и има сигнал за повече видимост. И автоматично също по подобен начин като Scan 4000 ги брои, след това имате репорт в реално време с снимки, като мисля, че на всеки 30 минути си снима така петрито и дава информация, което в този случай на тази графа виждаме, че в един момент растежа спира и става едно плато. При повечето протоколи за инкубиране времето е заложено в 24 часа, но тук виждаме, че първият резултат е в 8 часовата рамка. И след това, ако я видим това плато, че реално няма никакво нарастване на самата проба, може да се спре целият процес и да се вземат някакви мерки, ако има контаминация от стерилен продукт или ако се види някакво друго замърсяване, което не трябва да е. Тук е даден пример за мануалния процес и в сравнение с вече автоматизирането. Имате по този начин, може да видите по-лесно растеж на колоните, така че в един момент дори те да прераснат прекалено много, може да се върнете в предишния момент и да видите как ги е отчело първоначално, тъй като знам, че тук споменава други ваши колеги, че вече две колони се броят за една и така нататък това може да е нещо полезно и за хората, които след това правят последващия анализ. Тук обяснява, че няма нужда да се изчака да приключва на инкубация да се добавя допълнителни петри или вода, т.е. по всяко време може да се отвори да се добавят нови чини. Камерата има зум 69 пъти, въпреки че е 5 мегапиксела, не трябва да се залъгате, че това е някаква ниска резолюция. Даже е напротив. Това са някои от наградите, които са дадени на продукта. И тук просто може да се види отново, мисля, че това също е клипче, но не може да го пропуснем, тъй като доста от нещата бяха казани в този първия клип. Но да, дава резултати 3 пъти по-бързо, тъй като казахме нормално 24 часа, тук има резултати до 8 час. Можем да инкубираме 300 петри едновременно при най-големия вариант. Точността е като никой друг, т.е. не може да се сравнява с тези ръчни методи за броене на петри. И също така имаме и отново стандартизация на целият процес. Няма опит за човешка грешка или нехайност. Да, тук отново просто показват растежа на папирите в едно клипче.
но в основата си Scan Station е една наистина добра инвестиция за хора, които имат огромна обемност проби, които се нуждаят от следене на количеството микроорганизми, които растат в техните продукти и които имат нужда от бързи решения за техните процеси. Дали било то контаминация, дали било то пускане на пазара и така нататък. Ето тук е един пример от софтуера на Scan Station. Там можем да видим броя на колоните в реално време, както се казва, са оцветени в различни, т.е. дали зелено, като е по-малък брой, вече червено, като е малко по-голям. И така се виждат всичките петрита, които имате, съответно ако са баркодирани, това също е дадено